いいですか？こうやって腰を折るんです。ここ腰を折るんです。Гледайте внимателно, яката ми е спусната надолу и свивам таза си по този начин. Ето по този начин коленете ми изпъкват и изглеждат точно като коленете. Това е основата на ногата. И ние вървим по този начин с колената напред. Когато започваме да тренираме това, между колената си поставяме лист японска хартия и така вървим. И вървим, стискайки този лист хартия между колената си, това е нашата тренировка. И когато свикнем и започнем да вървим така, това става естествената ни походка, нямаме нужда от допълнителни приспособления. Походката също има различни видове. Така върви една принцеса. Моите любими принцеси. Ето така върви една принцеса. Така върви една гейша. Те хващат с лявата ръка полите на кимоно и вървят, походката им започва от кръста надолу. Една възрастна дама, върви с бастунче. И когато вървя като баба, краката ми само при роли за баби, колената ми са раздалечени. И защото когато навеждам надолу колената си ги разкръщам, кръста ми се слиза надолу и изглеждам като възрастна жена. Камераをもう一度つけていただいていいですかと。ごめんなさい、カメラつけるとどうします？Извиняваме се много, но по принцип камерата не е предвидена за втората част от представлението, понеже сега господин Оменовски ще танцува и камерата и прожектора ще пречат. Ако желаете, може да заповядате от тази страна, ако искате да гледате отстрани. Няма седалки, но може да застоите и да гледате.